Здравейте, аз съм Георги Христев и съм първи участник. Много се радвам от това, че съм първи участник. И това. Как се чувствате, че сте в къщата на Смарат Брадър? Чувствам се така добре, но с голямо самочувствие. Така. Ще спечелите ли къщата на Смарат Брадър? Ама разбира се, че ще спечеля. Всички да залагат. Аз съм шампиона. Ако не спечеля, да се пукна. Имате ли какво да кажете за шефа на Смарат Брадър? Шефа на Смарат Брадър. Какво да кажа за него? Той. Ай, ще видим. Ще видите какво ще стане. Така, ай. Чао. Така, как се чувстваш, че си приятел в къщата на Смарат Брадър? Чувствам се великолепно. Аз ще повдигам скандалите. Така че от теб да очакваме много скандали. Така ли? Аз не ги знам уния другите участници. Сигурно не ми трябва. Сигурно съм и под нивото. Демек, казваш, че ти си най-навърха в къщата на Смарат Брадър. Да. Ще го спечеля. Супер. Тогава да преминаваме към следващия участник. Следващия! Давай, че тук ни киснах, работата ми изтече. Айде, че работното време ми изтича, бе. Здравейте, как се казвате? Аз се казвам Христо, на 27 съм. И? Добре. Очаквате ли как се чувствате като участник в Смарат Брадър? Супер. Смятате ли, че ще спечелите? Стане ли дума за скандали, там ще искат веднага да се тръгнат всичките. И имате предвид, че ще имате автоматична победа? Не ми говорете. Те ще си тръгнат на втория ден. Имате ли самочувствие? Много. Вярвате ли в себе си или... Да. Вярвате ли в себе си? Вярваме. Вярвам. Много вярвам. Добре. Очакваме да видим какво ще стане и така. Какво става тук? Чакай. Хоп. Ега си якото. Да ти пробваш. Ой, китари, перфектно. Това ще е живот тук. Чакай малко да разгледам още. Опа! Кога си намерих аз? Опа! Ко си намери, батко ви, Абе, я се сменяй, ей! Развалено нещо! Я се сменяй! Опа! Ко си намери? Как се чувстваш в къщата на Смарат Брадър? Удобно ли ти е? Перфектно е. Ето с приятел. Перфектен. Ето с приятел. Ще му помага. Ето то с приятел. Опа. И сега вие чувствате ли се удобно в къщата на Смарат Брадър? Да, много. Какво си намерих аз? Диречки. Малко да потренираме. После ще тренираме. Опа. Яко. Как видяхте камерата? С моето зрение. Дори лампата не е светната. Камерата е черна. Видях я с моето зорко око.